гората. Сега е 5. Сега е 5:20. Часа е 5:30. Той е пред нас. Айде, моля се, акумулира. Някъде. Да. Ето го е главният билон. Говорим реалистично. Говорят финя разлики. Стой там горе на високо, не се крий за това. Добра работа. Направо човек. Много интересно. Така ли? Фингърс! Да. Вика пътувам. Дай ми майка. Ти ще взе мечка да стай. Фингър, оня път. С логито голям. Бели ли са? Бидона. Бидона. Нищо няма, не се ударя. Не, нищо няма. Не, само там нищо няма съм. Вече имаме един ранен. Деца, спускай ми, да, с тебе. Удобно сега се пускам, не е от тук. Не от тук, качаме се тази година, един път май се качаме. Друга година няма толкова трева тук, дали минават? Да. На 1000, горе е 1300 и нещо. Ще слушаш ли? Ще слушаш ли друг път? Нас? Или да те оставим тук на мечки? Ще пътя... То само направо. Там ще ги забоиш. Да набрием куприла? Ами твъртиш го, да. Викаш, кракаш. Ко видим, Зора? Хиляда 80 сме сега. А колко тук бяха така такива? Или не? Тук бях 1000 метра. Бай надолу. Малко е. Аз ще нагоре в мисълната. Идат!
Идат! Киля? Да. Ами... О, кампион del monde. Балерина. Cantare. Ой, ты пусти. Снимам. Grandissimo campione. Що не в горба? Така вече с веками. Той сигурно се е прибрал фигура. Каманче? Ти си чего? Айде, върхът е наш. Идат! Кое? Още една гривна с 6 карата. Колко? Кой се знае, със сигурност няма да... Стамбето каза, че той е ходил. Стамбето каза, че той е ходил. О, перки! Ни се, ето тук, я. Колко се, бре? Нещо говори. Може би. Аз се доса. Ето твоето ни спира. Аз долу много тежко. 17 градуса на нас ни си. Аз е те леко, човек. Той не ли? Я? Оптигача. Ухото му крило. Не, то там няма нищо. Не, пред някакси не мога. Падна, трепах се. Аз се спа с 5 удра. Виригата. Да, те леко се качи нагоре. То няма да, то ще върши. То един път то ти проблема, че няма време. Един път за... Точно. Ти като караш на... Нова вигриска ще трябва, то като... Аляо. Предполагам, ама ние сме хора. Мама те лъже. Добре. Долу даже по-тежко. И седна педал. Хоп. Той почна да чува гласа на жена му. Се едно правиш крака. Аба меца прътка. Има колики. Там долу на хижичката ще е долу. О 7 часа. Тук стана по-топ. Една от северна ще стане хладно. Да, вече ще толкова си убит, че изяжда. Какво ще ми направи, бати кучето? Ой! Не, бако.
Познах ли, кажете? Не. А? Сяк? Финги? Аз? Знам, що те ми направи. Има, не ти казах. Нищо ще го направим, а измий го и го занеси, че ще се направи. Аз това няма много снег. Типа? Не. Малко студена беше. А? Тъй като е готна кушари. Не, да няма някаква кола. Тия фаровете се виждат, от там няма дет. Тук е пусковен! Не! Яките идват на палатки тук. Чакайте да постанем да видим. 15-20 минути, ако бяхме объркали нещо. Не само качваме, че. Южната страна. Как си оказва влияние? Тя ми е лошо. Тук трябва да е жорката да разпъни караваната, да разпъни палатка. Алелуя! Коста, въдунка. Не, не. Как там аз ще пиеш плюс? Ще носи културния? А? Найде, Коста, ти изгърна патроните вчера. Изгърна патроните вчера, днеска с халси. Аз съм сигурен, че си объркали пътека. А, не. Оби, то... Хванахме един човек, дед. Нямаше късмет днеска. Де е тук долу? А там вътре някъде да ги тканат. Голяма гледане от колата на... Чай за Бога. Отида дърчето. Изчипа тишина. О, бади. На дивана с филма. Колко е малко. Жорка, кога да ги чака?